Здравейте, приятели! Вие сте с последното видео, което не реагирам на смъртта на Ванката. Разбира се, пак ще реагирам в скоро време, но ще реагирам и на други ютубъри. Но сега нека да започваме с видеото. Абонирайте се за Ванката да станат милиони 100 абоната, за Фичето Рак да стана 100, за Фичето 2 да стана също 100 или 50 поне, и така за Фичето React, и за Фичето главния канал да стане отново 500, защото са няколко абоната надолу, и да стана и 600 също. А сега нека да започваме да реагираме на видеото. Харесайте и коментирайте, ако искате под видеото. Ще правя шортове на всяко видео. И да, стига съм дрънкал глупости. Нека да започваме. Мечо! Вас махай зъбите, бе! На кой ще махаш зъбите ти, ма, а? Искаш ли сега да дойда да ти направя да умираш, а? Бе, будалата ти с будалата ти такава, бе! Ти на училище не си ли ходил, бе? Косминурка такава! Питам та на немска овчарка, как си? Ами, баклар gibi опусун го баклара. Айде сега казвай как си. Как да съм? Как да съм, ми кажи? Германия, какво да ти казвам? На чужда таратор съм. Блъскаме тук за жълта стотинки. Сползват ни постоянно. Ама какво да правиш? Поне пара дават. Така е, вече, ко да се прави. Готовата пара най-бързо се свършва, трябва да се бачка. Не ти е лесно и на тебе. Аз ще ти казвам, аз на тебе мене лесно ли ми? Заради тебе останах без пари. Защото искаш да ти карам на почивката. На ти сега почивката без мене. На мен не ми е много зле такова. Показа? Викам, че на почивката там понякога така става. Обръщат се нещата с главата нагоре, знаеш как е. Заради тебе стана. Сега заради мене стана така ли? Заради тебе не дойде ли на почивката розовата пантера? А ти защо искаш точно там да отиваме на почивката? Вече интернета ме прекъсва. Ще те прекъсна главата аз на тебе. Ще ти го наврава на кучето, гъза ще го навра. Чуваш, че какво ще видиш? О май гад! Няма да си прибира вече. Да знае. Вече, ти вече няма ли да си идваш вече, бе? Липсвам ли те? Много ма липсва. Ей, ти от мене. Ама няма. Ще ни държат още... Няма един месец поне. Сакачилото! Кой беше там? Нищо, бе. Смущения получавам от интерната, бе. Някой друг беше, не беше интерната тос. Няма, бе. Бъркаш се. Малко ли сме надалече? Интернат сателят. Летяща, че не е интернашнъл кабелак. Къде си ти? Къде съм аз все пак? Айде, кажи сега как е там работата като сутеньор. Ама не сутеньор, ма. На сутерена ти казвам, че съм. Дето на първото етаж, на равното на сутерена. Дето строежа, не знаеш ли? ВК-то правим тук. Де да те знам, ти с те с твоите работи, дето ги сменяш като долните, сега ще ги сменяш. Веднъж на годината. Сега, каквото работиш не ме интересува. Вашата е пара да вадиш. Вадим. Марука, казвай му алто-палто гети. Супта сгоря вече. Нещо някой иска да става там. Кой ми вика? Това ли децачо? Да, кой това? Стана тук бир месец. Дойдоха един батали тук да живеят зад нашата къща на палатка. От те с най-мръсните дето. Сега по цял ден тук се бият, викат, панагири правят ми на главата. Гиро, ти е голяма, ти казвам, едва сдържаме. Обащай си на полицията да ги прибират. Да, мен да прибират накрая. Мечо, ще затварям, че правя тук една супа правя, такова да не взем да изгори, че почна да ме мириш малко. Хубаво, добре. Айде, ще те ставам. Да ми липсваш, дано. Айде, ще ти липсва. Не се отървахме от този букло, бе. Какво става там? Мечо, убийство! Komm her! Я, шефе! Ich liebe dich! Идвам! Най-яката част. Дойдехме си най-сетни. Друго си е човек да дойде да стъпи на негова таратория, да се почувства малко човек, да си фърли златото, да си фърли обезмислителя.
Ето и приказка вече. Повече там на този Германията не искам да стъпвам, да го виждам и да го срещам дори. Айде дано. Сега да отивам да изненадвам Мурука. Той не знае, че се прибирам по-рано, обаче сега ще ме види. Хем да му показвам новата кола, дето взехме. Мечтата на всеки един българин. Мустак. Мустак. Последен модел American Blend Original D. Ще припадат, ще завиждат. Нека да завиждат. Какво става? Днеска какво сме? Този времето кому стана на този Българията? Един път вали, два пъти пече. Аз да не съм объркал пътя да съм отишъл на Англията. Майката в устата, дай! Не съм объркал. Иско, виж, прибрах се. Постъпих на наш таратор. Апартамент ще взимаме, под найем ще даваме. Ева! Аре, брат ми, после ми лудо по тебе за добре дошла. Не. Аре, бе, само един път пускай, бе. Да ми става хубаво. Не. Само един път, бе, брат ми. 30 секунди, 30. Йоп! 20. Йоп, бе! 10. Йоп! Айде. Дано да свършат билетите на почивката, да не може да отидеш на киното да го гледаш. Дано. Чакай сега. Ще те забравя. Айде, готов съм. Ана, Мечо! О, Мемет! О! Става так. Защо? Така! Направи! Да добре! Какво става там? Пак ли без пожара двата просада? Ано! Мечо! Какво му направя? Нищо, само го погледнах с едното око. Той видя ли то? Не можах да видя добре, пата ми се от мухто око. Ай, пак сана! Какво ще правим сега? Какво да правим? Освен си киш да правим. Айде! Айде да батко ми не грозното патенци си. Вече те се възвърна! Лагай! Къде е Къде точно? отиваш, бе? Къде е? Кой бе? Кьорфчека къде е? Ама какъв кьорфчек? Никой няма, бе. Чакай, ма още къде... не си се намерил, бе. Лагай така сега, бе. Чакай сега. Чакай. Ето, пий това. Ставай, лягай така, ставай. Ставай да го пиш това. Така. Ставай да го спиш, бе. Ставай, бе. Не мога от тебе да стана. Да. Ставай. Какво беше това? Отрова ли ми фърляш? Не. Това е Bactology антистрес пробиотик от Болгар Биотик. Какъв антибиотик? Болгар Биотик. Не. Това е Bactology антистрес пробиотик от Болгар Биотик. Какъв антибиотик? Извинете, Болгар хора. биотик, пробиотик. Болгар биотик, пробиотик. Кажи го. Болгар биотик, пробиотик. Той нещо, знаеш колко пъти съм го пила заради тебе? Заради мене? Да ми маха стреса от главата ти. Сега и на твоята ще маха. Аз стрес нямам, кажи ми къде. Ето виж, имаш стрес, виж са колко си напрегнат си. Как няма да съм напрегнат, ума? Мемет видях. Няма бе, какъв мемет, призрак си видял бе, Мечо. Спокой се, спокойно бе. Какъв призрак, ма? Сега ще ти казвам. Ти идваш сега от отвъдното. Прясно се върнал в Българията. Халюцинираш. Нормално да ти е лошо там на Германията, свикнал си на хубавото. Сега идваш тук нормално да ти се повръща. Какво да халюцинирам? От вратата като кукумявка се показа. Спокойно. Ей, сега ще ти оправят тези хапчета, ще ти примахват стреса, ще ти връщат бактериите и всичко ще е наред. Стомаха ти как е? На топка! То ще излекува.
Вътре има пробиотик с полезни бактерии и жълт кантамерион. Всичко ще минава, нищо в главата ти няма да остане. Кажи сега, как беше на Германията да работиш като сутеньор? Ама на сутирена ти казах, че бачкахме, на първото етаж. Водата нито правихме. Въобще не ме интересува. Парата, кажи, скарали парата, оправихме ли са пак? Ще ме обиждаш. Гледай какво става, Мичо, ти се върна, бе. Голям тарикат пак стана, бе. Оправихме се. Морука, който го може, пак го може. Мустак купих. Мустак? Що? На твоето коме? Не е такъв, нов кола. Не го знам този. Ела, ще ти показвам, ще го знаеш после. Хайде. Обаче от сега да ти казвам. Повече да ми караш на почивката да ти карам, няма да стане. Тоест, дето стана там, не искам повече да става. Знаеш какво ще ти казвам? Аз ми изпия още едно Булгар биотик, пробиотик, антистрес, да ти минава да забравяш за всички тези работи, бе. Айде пи. Ще ти казвам, айде идвай, гелборда. Мечо. Този мустак колко е, бе? Един. Един? Да, ето виж тук отпреди, с голяма буква пише. Кон. Не можеш ли да четеш? Чокгезел. Канакула, браво. Давай да го пробвам. Кой, Да пробваме да караме. Как ще караш, ти не можеш да караш? Вече мога. Как така вече можеш? Кой ти научи? Никой това... Господ ми даде отгоре. На тебе Господ само те е взел, Давай, ще караме. Айде. Да видиш. Става. Гледай колко хубаво тук е. Като вкъщи на дивана се усеща. Чак. Ко, не е ли? Така си. Който си е, така си, така. Ко ти стана? Мъчно ми стана за вкъщи. Що? Не си ли си се беше вкъщи, бе? Вкъщи съм, ама... Това блъскане по чужбината ме убива вътре. Нали плащат? Плащат. Всичкото го правим заради керливите пари. А в същото време губим нещо друго. Ако съм тука, пак ще направим парите. Ама в същото време, последно време си мисля, за какво са ни тези пари? За какво са ни само проблеми правим? Давай ги на мен, ако няма да ти трябват. Понякога човек прави, какво ли не прави. Само и само най-доброто да направи. А в същото време няма нужда от най-доброто. Кой искаш да казваш? Сега Германията като бяхме. Имаме един-двама, тухли редят. Германията на тухли плаща. Колкото сложиш, толкова ти плаща. Аз цял ден си играем, тухли редим, така хубаво да става, зигзаг всичко. Да не ти е яд като гледаш. А онози какво правим? С газа си ги реди. И даже не ги реди така, ами така ги слага. Така. Как така? Над така. Така го реди. Така. Едно върху друго така. Не така, така. И накрая какво стана? На него 2 пъти повече плаща, защото 2 пъти повече тухли наредил. На мен 2 пъти по-малко. Стената като погледнеш, като на майка му в устата прилича. С газа с всичко. Бабинар буклук. Никой не го интересува нищо вече. Нищо не го интересува. Колко си трудиш, колко даваш. Овци станаха всички. Стадо. Цялата свят се преобърна на 318 градуса. И няма нищо значение вече. Сега ще ти казвам какво има значение. Ти сега добре ли ти на тебе с мустака? Добре ме е, да. То си има значение само. Айде сега казвай ми как се пали. Да не станат проблемите, Какъв ти е проблема, бе? Сега тако си прибрах от чужбината, да не вземат да ми приберат пак заради той, че ти отпускам да караш. Айде сега се стеснявай ти, бе. Не ти ли отпусна малко Булгар биотик, пробиотика, бе? Давай, казвай как се пали тук. Пастър копче. Мъчката. Какво правиш?
Ти откъде дойде, бе? От небесата ли припадна, бе? Сержант Хаджи Атанасов, документите на проверка. А минджата на проверка не искаш ли? Не му обръщай внимание, господин жандар. Той точно не е добре от главата нагоре. Виж го. Но въобще не ме интересува, щом стои зад волана, трябва да има документи. Къде са? Рядко ме ги търсят. Забравих къде съм ги оставила, господин жандар. Значи нямаш документи. Иван, Дай ги тогава. знаеш много добре, че искаш нещо друго да ти давам аз на тебе. Не мога да се разправям с тебе. Ами ти, бе, Бюрек, твоите документи къде са? Аз не карам, аз само гледам. С кола не гледаш? Да. На кой е тази кола? Моята. И откъде я имате? От него. От мене. От Германията взехме. Ти не го гледай този, че е сутеньор, батко. Ти знаеш какви пари вади, бе? Ана, ти добре ли си, не съм сутеньор, ма? Как да не си, бе, Мечо? Айде успокой се, срамна работа няма, признавай. Ама ще те убия, ма ти добре ли си, ма какъв сутеньор? Сутеньор, нали каза сутеньор? Айде сега с мене в районното, щом обичаш да работиш забранени неща. Ама, батко, аз ще ти обясня, не е това, което си В мислиш. районното ще ми обясниш цяла вечер. Не, той то се утре го чеме. Вечо, покойно не се притеснявай, бе. Аз ще ти нося пробиотик, булгар биотик, антистрес хапче, да не се притесняваш. Айде, чао! Еми хора, това мисля да бъде. Абонирайте се от мене. Чао, чао!